Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. От доста време се каня да направя пастет. Много зрители ми писаха и дойде това време, в което ще направим пастет. Ще ви покажа най-простия пастет, който може да си направите в буркан и да го съхранявате дълго време и да си имате нещо вкусно, да си намажете на филейка. От какво ще направим този пастет? Първото и най-важно нещо, за да бъде пастета, това е черен дроб. Може да ползвате дроб какъвто си пожелаете. Аз в случая ще ползвам свински, може да ползвате пилешки, телешки, какъвто желаете. Следващото нещо, това е месо. В случая ще ползвам свинска плешка и, разбира се, сланина. Вие, ако искате, може да ползвате, ако намерите свински бузи или свински гърди, каквото желаете, просто трябва да е по-мазно месо или ако не е мазно месото, да добавите сланина. Всички продукти ще бъдат описани с техните количества в описа на рецепта, която ще намерите под видеото над коментарите. Помощни продукти и подправки. Това е лук, който виждате. След това тук в тази чиника има чесън, няколко моркова, черен пипер, дафинов лист и бахар. Тези продукти ще влезат в варника, в тенджерата, в която ще се вари месото. Подправките, които в последствие ще добавим, това са индийско орехче, черен пипер, кориандър и сол, обикновена ботварска. Ще започнем работа, като сварим месото, сланината, с лука и с тези допълнителни продукти, като дроба ще бъде варен отделно сам за по-кратко време, след като сварим месото. Месото, разбира се, трябва да бъде нарязано на по-малки парчета, за да увари по-лесно. И затова така ще го нарежа на едни дълги ивици, защото после месото ще бъде мляно, след като бъде сварено. По същия начин ще постъпим и с дроба, но както вече ви казах, след като се свари месото, което ще вари около час и половина в голяма тенджера, сложете вода, колкото да се покрие месото. И без никаква сол. Солта се добавя в последствие. В рубриката забравих да ви представям две яйца, които също ще ни бъдат нужни за пастета, заради лецитина, който се съдържа в яйцата. Ето, скъпи приятели, това е вече свареното месо. Точно час и половина му трябваше да се свари. Сега ще отстраня дафиновия лист и бахара и всичко друго ще оставя да изтине, след което ще го сменя. А докато свърша това, трябва да се свари дроба. Нарязан на ленти, пускам в същата вода, в която се е варило месото, да се свари дроба. Не повече от 10 минути са достатъчни на дроба. Това го правя отделно, защото много пъти дроба остава горчива жилка във водата и по тази причина искам отделно да го сваря. Препоръчвам ви и вие да го направите така. Извадихме също дроба, той беше сварен отделно за 8-10 минути и сега изтиналата цяла тази смес зеленчуци, месо, заедно с сланината, дроба, всичко трябва да се смели 2 пъти най-ситна решетка. Ще го смеля отделно и после ще ви покажа смеляната смес. Ето смеляното 2 пъти месо, което сега ще подправим с сол и подправки и ще го объркаме. Ако някой иска пастета да стане съвсем като от магазина, като паста, може да го мине с блендер или с пасатор, да стане още по-ситен. Аз смятам, че така е добре, в него има месо и така ще се усеща повече. Това няма да се отрази на неговата способност да се маже. Трябва да опитаме. Мисля, че е добре. Сега вече може да сложим и яйцата. Сваляме двете яйца и разбъркваме добре сместа. Дори така като я пипам, малко е едричка, може да я мина с пасатора. За всеки случай, скъпи приятели, му ударих един блендер, вижте какво се получи.
по-гладичко. Може да го блендирате, може да не го блендирате, както желаете. Вече насипвам в бурканите. Избрах такива по-малки бурканчета, просто разполагах с такива по 200 грама. Мисля, че това е добре. Трябва да пълним до горния ръб, толкова, че да остане около 1 см. Много е важно, когато напълните буркана, с чиста хартия или салфетка да забършите гърлото на буркана, да не остане абсолютно нищо. Защото иначе няма да се затвори добре. И слагам капачката. Като напълна всички бурканчета, ще ги нареда във варника и ще ги изпаря за 1 час на 85 градуса. Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Ето ни в моята кухня, след като вече сварихме пастета, 1 час, както ви казах. Преди това видяхте как беше направен. Вече изтинал, стегнал и е време да го опитаме. Така, сега ще отворим тази кутия. Ето вижте как изглежда. Сега да си намажем на една филийка. Вижте колко добре се размазва. Това си е истински домашен пастет. Искам да ви кажа, че ако спазвате пропорции така, както си ги дал в рецептата, пастета ще ви се получи и ще се маже добре. В противен случай, ако промените, или няма да се маже, ще стане много твърд или ще стане много мазен. А сега мисля, че е много добре. И на вкус си го бил, искам да ви кажа. Даже сега ще си отрежа от тези краставички домашни, които съм правил есента. Много го обичам с кисели краставички. А също понякога слагам и шарена сол, подправки и става супер. Много добър, просто погледнете. Истински пастет от всякъде. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!